Здравейте, твичери! Стига, бе! Вие сте с канала на Twitch Fishing. 45-ца! Ако за първи път посещавате този канал или попадате на него... А твоята голяма, бе! Това е канал за риболов. На 110 см влогър. Екстремни приключения, забавни моменти и много други интересни неща, като разбиване на iPhone и правене на примамка от него. Слизане в тайните тунели на НДК, риболов на Сейшелите, спасяване на куче, зарибяване с много риби, муркане в изоставен басейн в центъра на София и куп други интересни неща. И сега какво ще правим? Сега ще правим предизвикателство. Обикаляме три различни гьола около София, които си харесваме на картата, без да знаем какво има в тях, и на всеки един от гьоловете ловим по час-два максимум. Ако сте фен на канала и искате да ме подкрепите, може да го направите по няколко начин. Като си купите от моите шапки, които вече са налични на сайта twitchfishing.com, някоя от кутиите, или просто станете член на канала и изберете някоя от опциите. Сега да отиваме да ловим риби. Хайде! Здравейте, твичери! Намираме се на Безден, Софийско. Чайте, че Марто запали колата, трябва да ходя и да върва като тази песен. Времето уж нямаше духа, нямаше вали, според прогнозата, която беше гледал Марто. Точно пристигнахме и даже в момента се усилва. Обаче, let's do this! Let's do this! Отиваме да търсиме щуки тук зад нас. Обикновено в такова време щуките се покриват отдолу под водораслите, но все пак да си надяваме, че може да хванем някой. Влизаме с лодката, пичо. В момента, в който лодката се напълни е толкова с вода от дъжда, излизаме. Пожелайте ни успех. А, някъде има и дъга. Е, сега ще ви покажем и дъгата, която ще ни е за късмет. Ай! Ситни, ситни, ситни. Добро утро! Да. Лодка, да. Значи на време много наяжда шараните, опашки им къса, разпара ги. Кое разпара шараните ли? Така като дръпне и оп, разкъса корема. И ще ви имаш штуката, що прави бели? А па има някакво големо чудовище, което къса на поразия и въдици чупи и влакната. Като изпъне и като почва да прака пръчката и почва да прака пръчката и се пречупи. Така е. Големо, викат какво штук. Е. Штука ли е? А един казва, че има и амур такъв голям. Вика колко моята глава. Може, скрами, може. Вика. Еми айде. С Марто хванахме тападжийски такъм и всичко си е тука. Тапа, лово, тален полт и кук. Некаква птица там мина в някакъв коридор, брат. Парахме първата штука, хора. На дедфолчето. Невероятно, но факт. Стрелна се, даже я взе с... Хоп! Да, доста дребно штукле. Обаче ни взе с дедфолта. Първата штука. Не знаехме, че има. Взела е злобно. Защото го взе с... О, тя и паткава нещо. Защото го взе с все водораслите направо. Доста хубаво спортно штукле. Преместихме се от Безден. Тук има една огромна синя дупка, която е всъщност извора, който захранва безденските езера. Може би е дълбока, 20-30 метра казаха. Извира постоянно вода, 13-14 градуса. А, виждате какво е гьолчето. Супер малко. И представете си колко е дълбоко. Сега ще отидем до самата дупка да видим там дебнеше и това щукле. Хайде сега да го връщаме тук обратно и да продължаваме да ги търсиме, да видим дали има още някое по-голямо.
пристигаме на третия гьол от обиколката и май тук ще е играта. Гледаме, това е колата на Ваню Контев, известен софийски рибар, който знае тайни закътени места. Явно на този гьол ще половиме повече. Видей ги башчетата, бе. Ама бейбит, стъпките на Ваню Контев в тайните места. Прикрия се като дърт вълк лисичар, даже и клонките не е счупил. Сега сме по неговите следи, можете да се абонирате за канала му и там да търсите тайните му места около София. Тук го намерихме съвсем случайно. Йохлювче! Имах последване на бас аз. Едва един бас ми се откачи. И сега ще се пробваме да хванем някои от тези риби, да ви ги покажем. Опа, тук има някакви ями. Те ще има трио. Костур, щука и бас. Big game, големите три. Тук май ще има риба. Първо бият на лоукърчета, след това на минаваем часа, обаче примерно на червя. Я си го обожава. Забравих с какво мятам, разбираш. Дано се спася. Скъсах. Ай, лошо. А, ето го, ето го. Чай, сега ще го проверя. Гад, виждаш ли го пред те? Е, там само минавам с примамката. Даже се оплаши от нея. Излезна бе да се гаври с нас. Обаче пекна слънцето и си се прибрах в имението, е там. Има ли нещо? Ма големи ли са? А? Спасихме капото, направихме триото, костур, штука и бебе башче. Ей го как изглежда башчето. Големите за сега ни отбягват, да се надяваме да хванем още някой. Ако са ви интересни тези риби, имам цял плейлист с басове, може да ги видите ето тук горе в десния ъгъл и на края на клип. Не бе, там е, ама нали се ще ни усети. Доста често като ходите на непознати места за риба, се получава така, че или сте капо, или едва спасявате капото, а около София това просто е задължително. Може да питате всички уикенд лориери в София. Най-ми е интересно, тук е едно момче, дойде от Бургас да живее в София и вика, стига пращахте места за щука на моя приятел, защото ми писна да съм капо вече пети път. И най-накрая реализира щукле 200 грама. Те му викат там слаб риболов на 3-4 щуклета, тук вече се радват. Така е, това е тъжната софийска истина. И прокажените баластиери. Един път в годината дават, 58 пъти не. Имам един приятел, дето си ходеше на черното кафе, 10 капота за него си бяха. Е така, даеш се, му беше странно каква не е рил. Е, продължавам още малко и след това приключвам. Хора, мъчиме се да хванеме някоя штука, обаче нещо не се получава много номера и хванахме ето това костурче. Не е от най-прозрачните. Заслужава внимание този пърч, обаче штуките имаме града. Тъкво ще кажа, че и Влади хвана риба, но е живо водорасло. Много кофти кълват водораслите тука. Ето го тоя мерзавец. Удари на метален повод и на голяма клатушка. Той Влади мята някакви джъркове горе-долу колкото костура. За щуки обаче за сега няма много кой знае какви резултати. Времето е адски гадно. Надяваме се и някой сом да излезе в това време или някоя бяла. Духа и вали. Явно щуките са долу и изобщо не искат да се покажат. За съжаление това е положението. Продължаваме да ги търсиме на всевъзможни примамки. Плъхове, въртележки, клатушки от до от пиле мляко, но без успех за момента. Айде, твичери, продължаваме. Продължаваме. Еми хора, стигнахме до гьола, обаче виждате какво е. Яко обрасло, на мапса не изглеждаше така и на това май няма много да ловим. Отиваме на следващото. Отидохме на ново място. Изглежда уникално. Има трева, има там, има много потънали дървета, което дава предпоставки, че може да има штуки. Тук има туфи, малко за духа, това ще ни прикатесни, но е тук в корените на дърветата.
От другата страна сигурно е също и ще ги търсим, да не успеем да хванем щуките. Е, тук ще ловим с примамки от Twitch Fishing Box. Какво има Twitch Fishing Box? Форпайк, форплейче, каки 12-ки, цецета, змьорки, блесни, джъркове. Общо взето от всичко, което може да покриете от дъното до повърхността на водата. Стартираме! Готови сме! И аз винаги потупвам. Unbelievable. Не видях грива. Аз не вярвам. Ето това играеш. Можах да изпусна тая риба, бе, братле. Ама не трябваше аз така. Аз въобще не погледнах, братле. Откачи се! Откачи се! Как е усет? Да ли да блесне? Не! Само удари, братле, и застане на място! Тая е била отистина! Да! В смисъл, само напъна и като сом! Даже не можах да я дигна, брато! Ах! Това е било, което трябва да бъде! Ето на какво ловим пастърви хора на Pointer 100! Огромни примамки за огромни пастърви. Това беше поне 4-5 кг, даже не можах да я дигна нито да скочи, само удари на аванса, аванса вижда такъв. Ужас, ужас, Цецо преди малко изпусна една, пак сигурно беше 80-ка. И въобще, иначе имаме изградена схема, ако аз я хвана от тук, той слиза долу на камъните и така ще я извадим. Ама, да видим. А беше хубаво закачена, бе, брат. Аз ти засекох втори път и може би това ми беше грешката, да, защото аз я усетих. След това килнах втори път и вече я напънах. Не трябваше да я напъвам, може би. Но беше огромна, брат. Хванахме риба от доста високо, хора. Хванахме риба от 100 метра. Сега ще я извадим. Не да зави рибата. Защото по тая малката тия големите агресираха, като базовете вчера. Може я ковнеш. Пусни я, пусни я. И елай там надясно да я валим, ако искаш. Не бе, голяма е, пусни я. Добра е! 40 петица! Да бе! Човек, тая е... Тая е оттам изглежда по-голяма, отколкото тая е тук, където я слага. Майко ми, бе, бати парца! Какво мислиш, че изтървай аз? О, е, там почнаха да скачат. Не прояви никакъв интерес. Не мога да не ударат. Е, бати парцала вече това чу. Миналия път хванахме риба 72-3 см, може да я видите на снимката. Нямаше нищо общо с това, което се дърпаше преди малко. Тая не можах да я дигна, след едно бях закачил сом. Може би рибата беше над 90 см, 80-85 със сигурност. В сравнение с тая, която е 72, она я контролирах, тая просто не можех да я мръдна. Ненормална риба. Все едно бях закачил сом и беше ударил на дъното и не искаше да помръдне. Но се откачи, за съжаление. Цветан също имаше зверски удар на много яка риба, но и тя се откачи при удар. Това е може би понеже като сме отгоре и им го издърпваме от устите. Иначе имаме изработен план, ако някой хвана отгоре, другия да слезе отдолу и да е кепчоса без проблем. Тъпото е, че изпуснахме големите риби за деня, сега слизаме надолу по ръката да мъчим някакви по-дребни. И се надяваме пак да ни излезе късмет. Просто трябва да сте фокусирани и да дебнете момента, когато ви удрят такива риби и да не ги изпускате. Това
голяма ли беше? Много голяма. Имам го на камерата, брат. Тръгваш ли? Имам го тъкво поставя камера. Тя ме удари отдалеч, ми чукна и е тук излезе на това. На какво ти удари? Я дай да видим. Вижте какво мята Цецо, какво мята Мас. На него му удари, на мене не. Сменям. Имам го, имам го. А тя дойде, тя удари тук, удари тук. Хит, хит, хит. Буца, брат, буца. Чай, ще я пусна дълбоко. Да, тук е 45-50. Да, да. Не, по-малка. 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 Чай, стой, стой, да не оплашиме други. Аз сега ще я изтегла насам и ти ще я вкопнеш в... отзад. Чакай, чакай. Буца ли? Браво, Венига, браво, Венига. Ето кия ли фащихме преди? Да, е добра, брат. Ама съм осменил куки. На Трол Тюна 70-ката. Добре. Чай да откачим първо рибата. И после ще се опра... Майко! Хора, Epic Fail, 63 метеор, направо го скъс. Явно предишната е протрила на камъните или нещо друго е станало, но факт, че скъс. Продължаваме с някакви други примамки. Huge fish, хора! Не мога да я видя каква е, да е малка ли е, голяма ли е, не смея да я напъна, да не се откачи като минали. Не знам изобщо каква е. Затова ще я върта бавно, докато видя с какво си имам работа. Но рибата е доста хубава. Сега ще я прекарам тук. Още нямам визуален контакт, усещам как трия в камък. Ще мина напред, за да не я изпуст. Оу, камъка се разклати. Е, това е стремен риболов, хора. Оп, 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 ив, ив, ив. А, не, не е от голем. Мога си я напълвам смело. Да. Не, просто се стреснах, защото наистина не знам с какви риби си имам работа тук. Предишните бяха огромни. Тая не набиваше много, обаче все пак. Е много силна. И са рибата, около килограм. 40-50 см. Красавица. А, и Цецо хвана. И Цецо хвана, и Цецо. И Цецо хвана. И Цецо хвана риба, хора. Пускай камерата! Уха, ето я, хора. И Цецо. Оу, буца, буца е даже по-голяма от предишна. Уха, не, истина просто. Отскубна воблера. Ето я тук. Сега ако имах кеп, даже можех да я гребна. Виждате ли? Шуш, шуш! Откачи се. Откачи се. Хубава рибка. Голям кеф, хора. Тая си релиз на сама до мене. Страхотен кеф, страхотно удоволствие. Не е истина просто. Наистина много добра риба. Има голям прак и точно там удрято. Там сидят, може би прага е 5-6 метра дълбок. Аз стоя и тука. Камъните в укритията зад тия папури, нарочно по-ниско в дупката, така че да мога да се скрия от риби. Чайте да ви покажа на каква примамка удари рибата. Много красива примамка. Ръчно изработена. Точно направя, точно направя и удрят накрая. И ако не видят, няма да ударят. Увелича размера на примамките с Pointer 7-8. Щом нападат Pointer 100, ще нападнат и Pointer 7-8, за да може да хванем големи. А Метеора 62 ми го скъса някаква, удари ми във възел, явно е бил потрит, по ще пробвам това по-дълбоко газещия Pointer. И може би фиш, току-що имах зверска атака на Pointer 7-8, хора, а тук точно пред мен е в такива камъни. Ужас, ужас, но не се закачи. Имахме с шанса да извадим трофейни риби по 80-90 см, но го пропуснахме. Хванахме 40 петици, да носам с него на камерата как на Цветано подгони един тайменин на 110 см при мамка. Или 130 мм при мамка му подгони един изрод. Просто нямаше по-малки риби от 40-50 см, това бяха бебета. Големите ни се откачаха. Наистина зверски.
Е, там може би ще пробваме другия път. Тия треви също може да се крие някоя говеда. Това е, пичове. Не забравяйте да се абонирате за канала. Пишете долу в коментарите какви риби искате да ловим. Морски или сладководни. Да видим кои риби ще наделеят и да знаем къде да ходим следващия път. Къде ни е следващото приключение.